Това е хотела, това е Диди. Диди е китайски Uber и сега отиваме в фабрика. Сега, докато влизаме в Гуанчжоу от индустриалната зона, ще ви направя още един коментар. Ето да видите пак за какви пътища става въпрос. И ще ви кажа защо Китай има успех. Една от причините, масовото производство. Ето вижте колко мостови има тук отгоре над нас. Магистралите са, ние сме на втори, това е третия етаж. На места има 6 етажи. Някой се е специализирал да прави бетонни отливки, да кажем такива. Друг се е специализирал да поставя асфалта, трети да слага боята, четвърти мантинелите и така е за всякакви стоки. И масовото производство помага всъщност да се вдигне качеството и да се снижи цената. Има повече конкуренция и се получава специализация. И ето го още веднъж шофьора, с който движим тук. Електрическа количка малка. Много скромно, ефтино се движи. Няколко долара на ден харчи. И ние се предвижваме към следващата фабрика. Поздрави от нас, успехи! Здравейте! Днес посещаваме фабрика за сглобяеми къщи. И това е конкретен тип сглобяема къща. И сега ще правим тук аудит на място. Имаме няколко клиента за този тип къщи. И сега ще ви разкажа и защо хората първо се поръчват с нас, нали, не по интернет. И второ ще ви покажа самата къща. Сега ще пробвам да ви направя обзор на къщичката, която тук гледаме мостра. И всъщност точно такъв модел обсъждаме с няколко клиента. И първо имате една екстра, която е, от една страна не е много сложна, но от друга страна е приятна екстра. Това е VPC Decking и е направено много приятна скара, която е като добавка към самата къща. А сега къщата ще ви покажа. Първо, това е материал, който е такъв композитен материал. Ето сега ще го пипна. Това е всъщност като еталбонд на български. Това е плоскост, алуминиева плоскост. И вътре има други плоскости, които напипани са много приятни панели, които са като, не знам как да кажа, като в скъпите хотели. Тук са сложили за мостра някакво легло, но ние ги купуваме по поръчка на клиентите. Туалетните също ги избираме за клиентите специално, душовите и така нататък. Има предвидено място за бойлер за отопление. И ето сега тук ще ви покажа и банята. Всъщност това е мивката, нали? Ето е банята, душа, туалетната, просто се свързва. И това си е готово за живеене. Примерно някой има на някакво място, нали, къде да се го постави. И конструкцията е готова. Още веднъж само ще се дръпна. Нали, това е готова конструкция. И ето как изглежда още веднъж. Доста е приятна на живо. Сега ще ви покажа малко от материалите. Ето това са много интересни ъгли, на които се слагат металните конструкции. Това е странично как изглежда къщата. И това е отдушника, в нержавейка е изпълнен. Сега ще ви покажа още веднъж отблизо LED светлините. Имат вградени LED светлини. Това е много професионално направено. Всъщност те са вътре в самата конструкция. И стъклата сега ще проверим какви са. С леко син оттенък са тези. Ето го как изглежда на дебелина стъклопакета. Само да покажа как изглеждат панелите още веднъж. И къщата, където се слагат. Ето сега ще ви покажа тук другия модел. Ето това е другия модел. Вижте с стъкло как са направили да има навес. И това всъщност му казват контейнерна къща. Ето как изглежда. Това е метална конструкция. Ето Мариана влиза с момичето от фабриката. И всъщност въобще не е малко. Ще ви покажа на практика конструкцията. Това е умален вид на конструкцията на къщата. Ето ъгли има профили. И ето тук за покрива, ето има различни видове панели. Някои са с завършек директно, различна дебелина.
Ето още нещо, което постоянно циркулира на различни места. Обаче аз сега ще ви покажа обзор отвътре. Всъщност въобще не е лошо това нещо. И ето как изглежда тоалетната. Ето имаш душ кабина, има малка мивка. Естествено може да се слагат по-луксозни варианти на това нещо. Това общо дето е бюджетен вариант, който го правят за бързо и ефтино да се сложи някъде. Ето тук има една стая, ето има две стаи. Тоест това е хол, баня, туалетна, една, втора стая. Примерно едната може да е кухня, другата спалня. Или може даже и там да се сложи отзади да е кухня. А тук да има две спални. Всъщност много практично нещо на живо, като го погледне човек. И ето го още веднъж на живо. И не съм сигурен дали този вариант се разглобява, как точно се пренася, но ще разпитам и фабрика. А това тук е с размерите точно на един контейнер. И естествено това е най-простия вариант. Бял, но ето примерно как изглежда панел отвънка. Може да бъде с дървесен цвят, както примерно някои от тия. И с сива рамка. Може да бъде с други прозорци, врати и така нататък. Но просто да схванете идеята. Ето това е рамката. И вътре като влезете, всъщност даже не е съвсем малка. И тук душ кабината доста точно пасва. И банята всъщност изглежда даже доста голяма на живо. И те примерно са го направили вариант като за работници как да живеят, обаче то даже изглежда доста голямо за работници. На практика тук са предвидели 3 човека да могат да живеят в това нещо. Сега ще заснема и това също, за да видим вътре как изглежда. Това се казват контейнерни къщи, контейнерен тип къщи. Ето тази е абсолютно празна, няма абсолютно нищо вътре. Това е базов вариант. Но е интересно да се види отблизо, че имат дървесен цвят изпълнение отвън. Ето това е друг тип контейнерна къща. И както казах, това са базови варианти. Но да погледнем. Това е баня с туалетна. Има мивка даже. Тук има място да има кухня. Даже са сложили масичка с столове да демонстрират, а тук е незавършено. Да покажат, нали, какъв е материал. И това е възможно най-ефтиното изпълнение. Панели с метална конструкция. Здравейте, здравейте! Сега ще ви покажа няколко интересни неща и ще ви науча на нещо. Това се казва безгранична шарка. Това са плочи гранитогрес големи, които могат да бъдат на няколко метра височина. Слагат се с специални машини, които пак ги купуваме от тук. И когато се подредат някъде, стават като цяло пано. Ето тук ги има направени като цели пана. Примерно може да е стена, може да е под. Номерират се и се слагат в едно място. И тук имат система за дърпане на мострите. Ето това са такива системи. Нъга, кай кама. Ни да кай. Ето сега те ще го дръпнат. И ще ви покажа как изглежда, когато е цялото издърпано. Ето къде се съединяват. Ето сега ще увелича. И ето като се съединят. Това се казва непрекъсната шарка. Надявам се да съм ви научил на нещо. Поздрави! Сега ще ви покажа как изглежда инсталирана такава къщичка. Първо вижте колко са хубави материалите. От тук минаваме покрай банята. Не е инсталирано огледалото, обаче супер лукс. Не знам дали мога да се свети на светлиници. И тук също не са сложили легло, за да се вижда. Но е много луксозно.
Ето тук ще ви покажа пултове за управление. И са направили завършването с много хубави. Ето това примерно, даже му говори. Включи климатика му казва. Инланка има друго, може и на английски да говори. Всъщност имат интелигентно управление на тая къща. И ето да покажа от тази страна също има много неща да се видят. Ето тук показва всъщност как е завършено. Може по различен начин да се завърши. Ето тук духа климатика. Ето тук колко красиво изглежда завършването на прозореца. Вижте как е обърнато. Ето контактите. Материал е нещо като композитен материал, като изкуствен камък стои. Ето колко хубав прозорец имат. Ето току-що го вдигнахме. И това е нещо като шоурум за тест към фабриката. Много приятно стои на живо. Ето сега ще ви покажа и терасата. Ето как изглежда. Всичко е направено много добре. Шоурума е близо до път, който е отстрани. Тук има още една подобна къщичка. И терасата е страхотна. Има си тук отгоре вградени светлини, панели. Просто е супер. Много хубава къщичка. Сега ще ви покажа още една екстра. Само че човека търси откъде да я включи. Той сега ще намери откъде да я включи. А това се отваря с дистанционно. Това е всъщност, има стъклен покрив. От тук може да си гледате покрива и да си го отваряте с дистанционно. Голяма екстра е. Много хубаво. Там има други хора, които гледат тия къщи.